Чакай! Забавленията продължават с невероятният свят на Гъмбъл по Cartoon Network. Не е нужно все да сочиш недостатъците. Виждал ли си света? Хората в Елмор са странни, непохватни и непредвидими. Да, тази е хубава. Но кой е Гъмбъл, че да ги съди? Бъди по-чуден, бъди по-великолепен, бъди повече като Гъмбъл. В великолепният чуден свят на Гъмбъл. Днес от 16:20 по Cartoon Network. Време е за рекламна пауза. Мамо, какво е радост? Радост е да приготвиш вкусен чизкейк с крема сирене Хохланд, докато се забавляваш с любимите си хора. Хохланд крем, отличен с наградата Best Buy в България. Избери с увереност и създай рецепти по свой вкус. Хапка радост и денят става по-сладък. Радостта от вкуса. Имам тежести болки в корема и това нередовно хранене... Коремът ми е подут и ме мъчат газове. А като си хапна това, което ми е вкусно... Аз пък постоянно имам или запек, или диария. Какво да правя? За всички тези оплаквания има Стомахон. Стомахон ми носи бързо облегчение на всички болезнени симптоми. Увери се и ти. Върни си стомашно-чревния комфорт с Стомахон от Натурфарма. Високите нива на пикочна киселина могат да причинят подагра и бавно изяждат теб и всичко, което обичаш. Спокойния сън, свободното движение, вкусната храна, комфортния живот. Време е да ги спреш с Уримил Урикаут. Уримил Урикаут е надеждна формула за контрол на нивата на пикочната киселина. Излез от капана на високите нива на пикочна киселина с Уримил Урикаут от Натурфарма. Споделените моменти правят живота по-хубав. Не пропускай нито един от тях. Проспан с 4 ефекта на действие. Втечнява секрета, повлиява възпалението, облегчава кашлицата и отпуска бронхите. Проспан. Животът е твърде хубав, за да кашляш. Лекарствен продукт без рецепта. Проспан сироп за възрастни деца над 2 години. Преди употреба прочетете листовката. Имаш чувството, че всички те дразнят нарочно. Раздразнителността и сърцебиенето в стресови ситуации може да бъдат причинени от недостиг на магнезии. Затова ти трябва Магнерот. Магнерот е магнезий в комбинация с уротова киселина, която подпомага усвояването му от организма. Не позволявай на стреса да те промени. Магнерот. Атакувай стреса. Магнерот. Номер 1 магнезий по продажби в България. Магнерот е лекарство без рецепта. За лица над 6 години. Съдържа магнезия в уротат дихидрат. Преди употреба прочетете листовката. И какво ще го правим сега, този мой черен дроб? При омазнен черен дроб или други чернодробни проблеми, винаги препоръчвам Ливурон Форте. Ливурон Форте поддържа нормалната чернодробна функция и защитава чернодробните клетки. Намалява чувството на отпадналост и умора, от които се оплаквате. Вдъхнете нови сили на черния си дроб с Ливурон Форте от Натурфарма. Модерната наука предлага решения и за здравни предизвикателства, като възпаленото гърло. Октеанген е краткосрочно подпомагащо лечение на възпалената лигавица на гърлото, което разрушава клетъчната функция на патогените. Октеанген – ефективност основана на науката. Октеанген е лекарствен продукт без рецепта за възрастни деца на 12 години и по-големи. Съдържа октиниден дихидрохлорид. Преди употреба прочетете листовката. Открийте лимитираната серия Actimel Kids Minecraft. Сканирайте 6 уникални QR кода от бутилки Actimel. Играйте и може да спечелите супер награди. Actimel с витамин D за ежедневна подкрепа на имунната система на децата. Actimel. В реално време гледаме как госпожа Кирова води битка с приложенията на телефона си. И явно проблемът не е с технологиите, а с кръвната захар и мръвучкането. Наско има решение и за това. Уримил Гликогард. Усъвършенствана грижа за нивата на кръвната захар, периферните нерви и зрението. От Натурфарма. Хем боли, хем пари, хем кърви. Хемороиди? Помощ? Ще ви помогнат цикатридина супозитори. Продукт номер 1 при хемороиди. Само по веднъж на ден. Вие отново? Супозиторите цикатридина наистина помогнах. Просто исках да ви видя отново. Има стотици поводи да отидеш до аптеката. Нека хемороидите не са един от тях. Цикатридина супозитори от Натурфарма. Време е да помислим за бъдещето. Тео Бебе се превръща в Future, за да отговори на нуждите на цялото семейство. С по-чисти формули и без отсветители. Future гарантира качествено изпиране, на което можеш да се довериш. Future. Повече грижа за теб и за планетата.
Бебетата имат своите начини да тестват нашата защита за кожата. Pampers Premium Care имат двойна защита, която абсорбира мигновенно, за да помогне за поддържане на кожата им здрава. А нашия джоб за задържане и защита помага за предотвратяване на протичане от към гърба. Защита за кожата, одобрена от бебетата. Pampers Premium Care. Температура, хрема, болки в гърлото. Осцилококцинум. За всички от 1 до 101. Преди употреба прочетете листовката. Хомеопатичен лекарствен продукт. Умора, стрес, претоварване отслабват защитните сили на организма. Биоритъм мултивитамини осигуряват на тялото необходимите витамини и минерали в точния момент. Масно разтворимите витамини се усвояват незабавно, а водоразтворимите бавно и постепенно. За добър тонус и силен имунитет през целия ден. Биоритъм в ритъма на твоето тяло. Това беше рекламната пауза. Аз съм треньор Букър. Подписът